Скрита камера. Кафенето под кестена, същата маса, попладна. Някой пак ще чертае стрели и стъкло по стъклото. Някой бегла утеха ще предлага в 2-3 анекдота. А кафенето под кестена, жлъчно, жестоки и жадно. Кафенето под кестена, същата маса, привидно ще мируват мимруците мъжки и мъжките лакти. А от тук отлитаме в нервните свои галактики, дето всичко е дресъл вчера, са днес невалидно. Кафенето е болно от сън, а кръвта от търпение. Пеперуди предсмъртно облепват витрините мокри. Кафенето с цигарени вени, с блещаещи топове, в което съдбата с лице покривката сменя. Сякаш времето беше пари, да го взехме назаем. Ще опишат за дългове смешните наши балтони. Преброени са всички кафета и всички иронии. А кои ще са наши вдовици, все още не знаем.